This is about survival. This is about putting a 700-foot wall between you and what's out there. You built that wall to keep us out. No drunkers. The White Walkers don't care. A man of the Night's Watch used one of these daggers to kill a walker. Ти по рождение ли си толкова тъп? No, but I trust the man. There are old stories about Dragonglass. Нещо се объркал, трябваше някой да ти плесне два шамана. You'll join us when the real war begins. Аз съм уважаван бизнесмен. Да накоплатят, всичките ми пари са чисти. I put an arrow through his heart. Hey! Писна ми от македонски, сръбски, гръцки, турски тапанари. Hey, none of you saw man's die. I did. Питах ли те какво мислиш? The southern king who broke our army. He came because he needs us. And we need him. Целият багажник е в лайна, не се трае. Чакай! Ти колко имаше по български език в училище? Питам, защото или аз не говоря правилно, или ти не разбираш майчиния си език. Да броиш поне можеш ли? Вече не си фактор, свиквай. Ще те смажа! Да живее, кучката е положението.